Точно преди 2 години, в началото на лятото на 2008, Илян Илиев бе на кръстопът. Отчаян и обезверен, той преживяваше мафиотските схеми в българския футбол. Току-що отборът му бе изхвърлен по криминален начин от А-група за сметка на петричкия тим на Кумеца и Авер на членовете на изпълкома. Перо, освен това, бе пред разпад с никакво финансиране, изоставен от спонсори и община, с окаяна база дългове и неплатени заплати на играчи, треньори и служители. Днес, 2 години по-късно, Берое и Илян Илиев отново са на кръстопът. Но за тези 24 месеца те са направили нещо невероятно. Някакво чудо, започнало от тази уникална упоритост и от желанието за себедоказване. Може би точно това остави Илян в Стара Загора и го провокира да направи нещо знаменателно, нещо изумително. Той не напусна потъващия кораб, не се скри като мишка, не избяга, въпреки че имаше примамливи и финансово изгодни оферти. Напротив, той остана, за да спаси Берое, да го върне в А-група, да заличи една жестока несправедливост, да докаже, че когато можеш и искаш, няма спирачки. Нещо повече. Илян натри носовете на големите разбирачи от БФС, начало с Наско Сираков, които обявиха, че, цитирам, футбол в Стара Загора няма и не трябва да има. И геноцидът с кокошкарските схеми, по които отборът бе пратен в Б-група, и това отношение на футболните ни босове бе породено от един единствен факт. Берое не се предаваше, не се огъваше, не се съобразяваше с желанията и прищявките на силните на деня. Илян не само, че спаси отбора и го върна в елита, но още първата година го изведе до Купата на България и до Лига Европа. От преизподнята и отчаянието до върха, до най-важното и голямото в родния футбол – трофея и евроучастието. За триумфа Илиев пазеше белите си дрехи. Вероятно много пъти през тези 2 години той е сънувал това награждаване и себедоказване. Той заслужаваше своя миг, признание и щастие. Той го изстрада. Заедно със своите момчета, с тези до него, с щаба му и с старозагорци, които помагаха като по комитетските времена. Кой с каквото може. Един ден зарали и може и паметник да издигнат на сегашния си треньор. Това скромно и тихо момче обаче преобърна цялостните ни представи за футбола у нас. Без много да иска и да мърмори, без да се оплаква, само с българи в състава си, без ярки звезди, скъпоплатени чужденци и родни псевдоталанти, без пари и заплати, без условия и сред постоянен стрес, той показа, че може. Илян стигна до успеха с играчи, отритнати от своите предишни отбори, вдъхна им увереност и втора младост. А как се прави това без заплати и пари, може да отговори само 42-годишният варненец. Местните хора пък така му вярваха, така си харесваха отбора и неговата игра, че дори и когато губеше, те пак аплодираха за борбеността. И по-важното, което надхвърля мащаба на един клуб и един град. Берое на Илян доказа, че всичко за всеки е възможно у нас, че дори и не до там големите, неосигурени и немощни тимове са способни на триумф и участие в Европа. С това зарали дариха народната игра така нужните непредсказуемост и възможност за неочаквана слава. 2 от задължителните характеристики на всяко нормално състезание по света. Сезонът на чудесата, сезонът на истината, сезонът на себедоказването. На един треньор, един отбор и на един град. Илян Илиев и неговият Берое. От преизподнята на апаратните игри в БГ футбола до купата и мачовете в Европа. Сюжет като за филм.